Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Вълшебни куки. Аз съм Яница и днес съм ви приготвила ето този красив модел, който правя като проба за една жилетка. Както виждате, стои много красиво като рамка или като крайни редове, да го кажем, за точно това, което правя, жилетка или елейк. Но разбира се, вие можете да му намерите много различни приложения. Много ефектно, по-различно е от стандартната еластична плетка. Хубавото в същото време е, че не се навиват, не се огъват краищата и стои доста равномерно. Също така много лесна за изготвяне и сега ще ви покажа. Състои се само от два реда. Тези два реда, както виждате, нали, от лицевата и от задната страна. И за да го направим, са ни нужни да наберем брой бримки четен на 3 плюс една за симетрията. Като цяло модела се състои от 3 бримки и една прибавяме накрая, за да бъде малко по-симетрично. В този случай аз съм набрала 36 бримки, тъй като имам 11 патрона, да ги кажем, 11 модела. Прибавила съм 2 бримки за краищата, тъй като аз не ги включвам в образеца, да го кажем. И, както ви казах, имаме една допълнителна за симетрията. Така че са 33 плюс 2 крайни плюс една за симетрия. Нека да започнем. Първата бримка ще я свалим, без да я изплитаме. И след това първата бримка от модела ще я изплетем лицево. Ето така. След това, следващата бримка няма да я изплетем, ще вземем директно втората и ще я изплетем наполовина, да кажем. Вкарваме иглата, извинете, ще го направя по-голямо, вкарваме куката и издърпваме конеца, все едно плетем лицево. Ето така. Без да я сваляме, правим същото в предната бримка. Издърпваме конеца, все едно плетем лицево и сега вече издърпваме двете бримки заедно. И това ни е моделът. Още веднъж показвам. Една лицева бримка, следващата не я изплитаме, взимаме директно втората. Ще е по-лесно, ако си я отворите от начало, леко да я разширите. Вкарвате иглата и с конеца от задната страна го взимате. След това по същият начин вървате в предната бримка. Така. Отново една лицева, не изплитаме тази, взимаме следващата. Така. И сега изплитаме ето тази. Това е моделът от предната страна. Довършете сами. Една лицева. Така. И накрая ни остава една лицева, както ви казах, за симетрията. Този кламер го използвам като маркер. В момента мога да го сваля. И в моя случай ще продължа да изплета лицевите бримки. Ще се видим, когато сме от другата страна, за да видите как се плете задната част на този модел. Ето, стигнах, отново изплетох си тази част с лицеви и опакови бримки и достигнахме до образецът, който правим. Значи, както си спомняте, последната бримка беше за симетрия, така че тази бримка ще я изплетем лицева. След това, следващите две бримки ни бяха тук кръстосаните и ще ги изплетем опакови. Ето така. И така започваме да редуваме една лицева и две опакови. Една лицева и две опакови. Една лицева и две опакови.
Така. И тук ни остава една лицева и последната аз винаги я изплитам опакова. Ето така. Ето вижте как стои от задната страна. Между другото също е много красиво. Чак се замислих за някои неща, дали не би ми послужило повече. Ето тази страна, тъй като също е много ефектна. И това е лицевата, която е просто прекрасна. Това е общо взето. Надявам се да ви е харесал този видео урок. Също така да ви е полезен и да можете да го използвате за вашите дрехи и проекти. Ако е така, можете да оставите един лайк и ако не сте се записали за канала, запишете се, за да видите новите видеа и да ме подкрепите. Благодаря ви и до нови срещи!